Следващото нещо, което тя се сгъстява кръвта, хематокрит, еритроцити. Ти трябва да имаш кръвопускане или да даряваш кръв през това. Ти трябва да имаш кръвопускане или да даряваш кръв през това. Ти трябва да имаш кръвопускане или да даряваш кръв през това. Кровь застаивается. Это то же самое, как менять масло в машине. У меня есть свой личный секретный способ, я могу поделиться. Я уменьшаю количество крови в организме. Просто сливаю кровь, сливаю 200 грамм, бывает 300, бывает даже до литра. Я обычно сливаю ее в шейкер. Там как раз есть мерные деления. Что, серьезно? Абсолютно. А как я узнаю, сколько я слил? Если просто сливать в раковину, можно и перелить. Има един ритуал за блуда в фитнес бодибилдинг културата и общността на хората, които употребяват андрогенни анаболни стероиди. Наричат го смяна на маслото. И когато лабораторните резултати покажат, че хематокрита свети в червено, имам предвид над 52-54 или дори 58%, настъпва паника. Логиката, която се предава в съблекалните, в интернет групите, форумите и от треньорите е изключително проста, линейна и смъртоносно погрешна. Кръвта ми е твърде гъста, ще получа инфаркт, трябва да източа част от нея, за да я разредя. И когато отидете в кръвния център, за да източите 500 мл кръв с цел да свалите хематокрита си, вие изобщо не решавате проблема. Вие обявявате война на собствената си ендокринна система. И това е една война, която ще загубите. Днес ще се опитаме да деконструираме тази bro science практика, за да разберем защо терапевтичната флеботомия при вторична еритроцитоза, индуцирана от употребата на андрогенни анаболни стероиди, не просто не работи дългосрочно, а точно обратното. Тя може да бъде катализаторът на точно онзи тромбозен риск и инцидент, от който се опитвате да избягате. За да разберем обаче грешката, трябва да разберем фундамента, т.е. основата. Искам да знаете, че хематокритът измерва каква част от кръвта ви се състои от еритроцити. И при здрави мъже той варира между 40% и 50 до 52%. И когато надхвърли 54%, говорим за еритроцитоза. Как точно обаче тестостерона и неговите синтетични деривати причиняват това? И механизма е двоен и заобикаля естествените защити на нашите тела и организми. Първо, тестостерона стимулира бъбреците да произвеждат повече еритропоетин, EPO. И клиничните данни показват, че при стартиране на тестостеронна терапия, да речем, нивата на еритропоетин се покачват с близо 60% през първите от 1 до 3 месеца. Но тук обаче се случва нещо критично. След 6-тия месец еритропоетин се връща към базовата си линия, въпреки че хематокрита остава висок. Като в нормална физиологична среда, високият кислороден капацитет би потиснал еритропоетина до 0. При наличие обаче на андрогенни анаболни стероиди се наблюдава рекалибриране на зададената точка, т.е. сетпоинта. Като ендокринната система е, да речем така, програмирана да приема този нов патологично висок брой еритроцити като норма. И вторият, това е много по-мощен механизъм, като хепцидина е пептиден хормон, т.е. главният регулатор на желязото в тялото. И неговата роля е буквално да блокира феропротеина, т.е. единствения протеин, който позволява на желязото да напусне клетките и да влезе в самото кръвообращение. Обаче, изследванията, които имаме, показват, че тестостерона, чрез активирането на андрогенния рецептор, директно инхибира сигналния път на костния морфогенетичен протеин, така наречения BMP, SMAD, като това нещо е в черния дроб. И това само по себе си буквално спира транскрипцията на хепцидина. Резултата ли? Феропротеинът остава широко отворен и самото системно желязо от депата, имам предвид феритина, се излива в кръвта. И оттам вече костният мозък се оказва в среда на изобилие от желязо и висок еритропоетин стимул. И той няма друг избор, освен да произвежда еритроцити с безпрецедентна скорост. И именно тук се допуска и основната логическа грешка, а именно приравняването на индуцираната еритроцитоза от андрогенни анаболни стероиди към заболяването полицистемия вера. Като полицистемия вера е миелопролиферативна неоплазия, т.е. рак на кръвта, задвижена от генетична мутация JAK2. Като при нея стволовите клетки произвеждат еритроцити автономно, т.е. независимо от еритропоетина, който е почти нулев. И там тромбозният риск е масивен, не само заради вискозитета, но и заради левкоцитозата, т.е. тромбоцитозата и самите възпалителни цитокини, които сами по себе си вече директно увреждат самия съдов ендотел. И при полицистемия вера флеботомията е животоспасяваща. Като обаче вторичната еритроцитоза при стероиди е физиологичен отговор на външен химичен стимул. Тук еритроцитите са нормални като структура и като функция, като транслирането на протоколите за флеботомия от онкохематологията директно към здрави мъже на тестостерон е не просто устаряло, то е фундаментално неразбиране на самата патофизиология. И разликите са абсолютно категорични. Тоест, касателно етиологията, при полицистемия вера проблемът е клонална мутация, най-често JAK2, докато при вторичната еритроцитоза там нещата се касаят за ендогенен хормонален стимул. Второ, нивата на еритропоетина.
Като при полицитимия вера, нивата са супресирани под долната граница, поради рекалибрирания set point. И трето, самите клетъчни линии, тъй като раковото заболяване засяга еритроцити, левкоцити и тромбоцити, докато анаболните стероиди стимулират предимно еритроцитната линия, особено в началото. И четвърто, ролята на флеботомията. Докато при полицитимия вера кръвопускането абсолютно доказано намалява тромбозният риск и смъртността, при вторичната еритроцитоза обаче липсват изключително доказателства за полза. И нещо повече, индуцира се каскада от едни вредни ефекти. И сега нека да проследим какво се случва, когато отидем и дарим 500 мл кръв. Нашия хематокрит пада с около 3 до 4 пункта и излизаме вече с усещането за облегчение. Обаче временното спадане на кръвното налягане може дори да премахне сутрешното главоболие, ако имаме такова. Но на клетъчно ниво ние току-що сме задействали 3 категорично разрушителни механизма. И първия, железния парадокс и ригидните микроцити. Искам да знаете, че всяка единица дарена кръв премахва между 200 и 250 мг желязо от самата система. И тъй като тестостерона продължава да супресира хепцидина, костният мозък продължава да изисква желязо за нови еритроцити, при това го прави с бесни темпове. И след едни 2-3 груби кръводарявания, вие изчерпвате запасите си от феритин. И развиваме железен дефицит без анемия или така наречения латентен желязодефицит. Как обаче реагира костния мозък на хормоналния стимул без наличен строителен материал? Ами, изключително интересно, започва да произвежда микроцити, т.е. аномално малки червени кръвни клетки, нисък MCV. И тук Бросайенса и неговата логика нанася най-голямата си вреда. В групите, в подкастите и така нататък ще прочетете или ще чуете по-малки клетки, означава по-лесно преминаване през капилярите. Да, ама не. Науката по хемориология показва категорично и точно обратното. Тъй като нормалният еритроцит сам по себе си има перфектно съотношение между обем и повърхност на площ, което му позволява да се деформира и сгъва. Като тук трябва да знаете, че желязодефицитните микроцити имат променена геометрия, имат повишен вътреклетъчен вискозитет и ригидна, т.е. втвърдена мембрана. И клиничните проучвания, използващи едни методи на лазерни оптични пинцети и ектоцитометрия, доказват, че желязодефицитните еритроцити имат драстично намалена деформируемост. И когато тези твърди малки клетки навлезнат в микроциркулацията, където скоростта на срязване или така наречения shear rate е ниска, те повишават локалния вискозитет на кръвта многократно повече от самите нормални клетки. Става така, че те маргинират към съдовата стена, като по този начин причиняват аберантен стрес на срязване върху самия ендотел, което е един директен тригер за ендотелна дисфункция. Или казано с други думи, източвайки кръвта си, вие правите оставащата кръв хемориологично много по-опасна. И втория удар идва от самото кислородно сигнализиране. И когато на практика премахнем половин литър кръв, кислород пренасящия капацитет спада внезапно. И това само по себе си води до остра тъканна хипоксия, т.е. спад на парациталното налягане на самия кислород. И самата тази хипоксия е сигнал за тревога именно на клетъчно ниво, тъй като тя спира действието на пролилхидроксилазите, т.е. PHD, които нормално разграждат хипоксия индуцируемия фактор алфа, HIF1 алфа. В резултат на това HIF1 алфа се натрупва, влиза в ядрото на клетките и активира гена за еритропоетина. Какво се случва обаче на практика? Човека вече има екзогенни андрогени, които стимулират костния мозък. И сега, именно тук, благодарение на кръводаряването, той добавя и масивен, спешен хипоксичен стимул чрез HIF1 алфа каскадата. И тук искам да кажа, че синергията е абсолютно катастрофална. И резултатът е феноменален ребаунд, т.е. отскок. Тялото започва да свръхкомпенсира и в рамките на няколко седмици възстановява хематокрита до едни нива, които доста често са по-високи от тези преди флеботомията. И клиентът, а по-късно и пациент, се превръща в заложник на собствената си терапия и започва да се нуждае все по-чести кръводарявания, докато в същото време колагира в тежък железен дефицит. И третия удар е именно липсата на доказателства за намален тромбозен риск. Като искам да знаете, че най-шокиращия факт в съвременната медицинска литература е следния. Няма абсолютно нито едно висококачествено клинично проучване, което да доказва, че самата терапевтична флеботомия при вторична еритроцитоза намалява риска от тромбоза. Като ще ви кажа дори нещо повече. Мащабни ретроспективни анализи показват, че при хора с вторична полицитимия честотата на тромбозите не се влияе от това дали са им правени кръвопускания или не. Като дори при заболяването полицитимия вера, прекалено агресивната флеботомия или самата зависимост от нея е идентифицирана като независим рисков фактор за бъдещи тромбози, така наречения hazard ratio 3.3. И основката тук е, че железният дефицит и хипоксията индуцират протромбични пътища чрез активиране на левкоцити
повишена експресия на адхезионни молекули по самия ендотел и компенсаторна реактивност на самите тромбоцити. Затова и на практика водещите клинични ревюта, които имаме към момента, предупреждават изрично. Препоръката за флеботомия при тестостеронно индуцирана еритроцитоза е екстраполация без каквито и да било доказателства, която може парадоксално да увеличи тромбозния риск. И тук по-умните от вас ще попитат: в такъв случай, ако гъстотата на еритроцитите сама по себе си не е основният катализатор на инфарктите при употребата на андрогенни анаболни стероиди, какво тогава убива тези млади мъже? И искам да ви кажа, че тук отговора е изключително прост и лежи в молекулярните промени на коагулацията, които не се виждат на стандартната пълна кръвна картина. Ще ви отговоря аз. Трябва да погледнем към тромбоцитите и към хомоцистеина. И именно тромбоксан А2 и тромбоцитната хиперактивност. Като тестостерона и неговите деривати сами по себе си радикално променят архитектурата на тромбоцитите. И проучванията абсолютно уверено показват, че андрогенните анаболни стероиди директно и агресивно увеличават плътността Bmax на рецепторите на тромбоксан А2. TXA2 по повърхността на човешките тромбоцити. Тромбоксан А2 е един от най-мощните известни вазоконстриктори и проагреганти. Искам да знаете, че това е молекулата, която казва на тромбоцитите: слепете се, сега! И тестостерона увеличава броя на тези рецептори с над 100%, без да променя техния афинитет. С други думи, тромбоцитите на хората, употребяващи андрогенни анаболни стероиди, притежават двойно повече антени за улавяне на сигнали за съсирване. И когато възникне дори микроскопично увреждане на съдовия ендотел, тези тромбоцити реагират с експлозивна хиперагрегация към колаген и арахидонова киселина. И това състояние само по себе си създава един перманентен протромбичен статус. И тромбът на практика се образува не защото кръвта се движи бавно заради еритроцитите, а защото тромбоцитите са биохимично превъзбудени. И дори една превентивна употреба, да речем, на аспирин при тези пациенти често е изключително неефективна. Така наречената аспиринова резистентност. Именно поради непълното инхибиране на огромно количество тромбоксан А2. Другия фатален фактор е хомоцистеина. И самата дългосрочна употреба на андрогенни анаболни стероиди води до тежка хиперхомоцистеинемия. И как се случва това на практика? Тестостерона действа чрез посттранскрипционния механизъм в клетките, като мощно потиска експресията, т.е. така наречената даунрегулация на ензима цистатион бета синтаза CBS. И този ензим е отговорен за разграждането, така наречения клиранс на хомоцистеина чрез трансулфурационния път. И когато андрогенните стероиди блокират ензима, хомоцистеина се натрупва в плазмата в токсични концентрации, докато вътреклетъчните нива на глутатиона започват да спадат. И високия хомоцистеин е една химическа шкурка за съдовете, тъй като той директно разрушава ендотелните клетки и индуцира оксидативен стрес, също така инхибира синтеза на азотния оксид, който на практика се явява основният фактор, поддържащ съдовете разширени и тромбоцитите спокойни. И тук ще ви кажа нещо повече. Високия хомоцистеин сенсибилизира допълнително тромбоцитите и е независим предиктор за провал на терапията с аспирина. Като флеботомията не премахва тези рискове. Тя просто оставя една увредена, лишена от азотен оксид съдова система, покрита с хиперагрегабилни тромбоцити, да се бори с хипоксията и с железния дефицит. И сега, ако кръводаряването е самосаботаж, как да контролираме хематокрита? Първото нещо е модулация на фармакокинетиката. Доза, честота, естер. Тук по никакъв начин няма да навлизам в подробности, защото не смятаме за редно да даваме такава информация в открит достъп. Второ, диагностика и лечение на обструктивна сънна апнея. Трето, фармакологична интервенция с определени ангиотензин рецепторни блокери. Четвъртото нещо е именно физиологична хемомодулация, т.е. увеличаване на плазмения обем чрез кардио. Искам да ви кажа, че това е може би един от най-брилянтните решения и протоколи за контрол на вискозитета, което работи изцяло в хармония с нашата биологична и човешка физиология. Механизмът е прост. Спомнете си на практика, че хематокрита е процентно съотношение на клетките спрямо течността, т.е. плазмата. И ако имате един хематокрит 55, можем да намалим този процент, като премахнем клетки, т.е. флеботомия, което води до хипоксия. Или като добавим течност, разбирайте плазма. Искам да знаете, че редовните високоинтензивни интервални тренировки и продължителните аеробни натоварвания индуцират бърза и устойчива експанзия на плазмения обем. Тоест, тренировките като такива стимулират производството на плазмени протеини, т.е. албумин, и регулират хормоните, задържащи течности. В случая имам предвид алдостерона, което само по себе си увеличава онкотичното налягане и дърпа
вода в кръвоносните съдове. Резултатът е изключителен, тъй като плазменият обем може да се увеличи с 10 до 25% и това предизвиква така наречената спортна псевдоанемия. По този начин хематокрита спада чисто математически до безопасни нива, примерно от 55, да речем до 49%, но абсолютният брой на еритроцитите се запазва. Като по този начин транспорта на кислорода до мускулите не просто не страда, а се подобрява именно поради увеличения ударен обем, т.е. така наречен stroke volume на сърдечния мускул, на сърцето. Следващия пункт, на който трябва да обърнем внимание, са така наречените базови фактори и в случая визирам дехидратация и тютюнопушене. И искам да ви кажа, че преди да предприемете крайни мерки, трябва да се изключат най-баналните причини. И една от тях е именно дехидратацията, тъй като много често самия висок хематокрит в лабораторията е просто артефакт, относителна полицитемия. Като изследване на кръвта сутрин на гладно, след да речем една лека дехидратация или някакви диуретици да речем, срива плазмения обем и изкуствено надува процента на хематокрита. Като добрата хидратация в случая е абсолютно задължителна. Следващото нещо е тютюнопушенето, тъй като въглеродният оксид от самите цигари се свързва необратимо с хемоглобина, образувайки едно нещо, което се нарича карбоксихемоглобин. И тези клетки не могат да пренасят кислород. Като тялото разчита това като хипоксия и компенсира с производството на още повече еритроцити. Искам да знаете, че спирането на тютюнопушенето като такова премахва този допълнителен стимул. И в заключение на това видео искам да ви кажа, че ако чисто и просто искате да предпазите сърдечно-съдовата система, спрете да я саботирате. Екзогенните андрогенни анаболни стероиди променят фундаментално метаболизма на желязото, съсирването на кръвта и ендотелната функция. Искам да знаете, че източването на 500 мл кръв не поправя хиперактивните тромбоксан А2 рецептори на тромбоцитите. То не изчиства токсичен хомоцистеин, който разкъсва вашите кръвоносни съдове. То прави само едно. Изчерпва железните ви депа и създава ригидни, опасни микроцити, които блокират капилярите и залива костния ви мозък с хипоксични сигнали за производството на още повече кръв. Искам да ви кажа да спрете да се фокусирате върху едно число в лабораторния лист с някакви механични средства. Управлявайте дозите си интелигентно, използвайте фармакокинетиката във ваша полза, изградете истинска кардиоваскуларна база чрез разширяване на плазмения обем и лекувайте съпътстващи състояния като сънната апнея, да речем. Тялото ви не е автомобилен двигател. Време е просто да спрете да сменяте маслото и да започнете да разбирате машината. И на тази приятна нота слагам край на това видео. Аз съм Ивайло, желая ви спортно дълголетие, бъдете хора, бъдете здрави и до нови срещи! Следващото нещо, което тя се сгъстява кръвта, хематокрит, еритроцити. Ти трябва да имаш кръвопускане или да даряваш кръв през това.